Хора. Хайде, включим камерата, махаме това и здравейте! Ще играем Berries Prison Run на обитата и ще опитваме други страници на Бери. Да започваме. Ми закрива целият прес. Айде сега да кажем да играем на... Дай ми се. Отивам към полиция. Защото по-хубаво. Мога просто да показвам това. Пречам изкапаните ръце. Така. Аре за ръце. Аре. Така. Уи. И уи. О, много бавно, човек. О, не, бе. Какво, бе? Не ви тя пари, бе. Какво ми? Аз имам 320. 200. Имам кробар. Където... Брат, много ми бъгва. Аре, бе, много бъгва. Махам камерата. Да, и въобще ще помогна. Заради камерата, бе. Имам. И твари. Какво и това, бе? Не съм си махнал. Къде ми е възвуката, бе? Аре. Повече не бъга, тя ръбеската. Бери! Аре, бе, натисни се, какво става? Бегам. Ако скачате е по-бързо. Избегахме. Момчета и момичета. Избегахме. Да, бе. Не сме избегали. Избегахме. Не сме още избегали. Защото вярва чак да излезем през тази дупка, където вече избягахме. Не разбирам за какво ми са тия пачи, не да не обясня. Но, аре ги събираме. Някой пръдна в кенефа и се гръмна. О, пари на кенефа. Аз знам кой пръдна тука. Бери пръдна и кенефа гръмна, човек. Направо няма що. Направо няма що, човек. Ама няма що. Бери пръдна и кенефа гръмна. Ня. Така че... Какво е това, бе? Това е променено. И то доста. Как, бе? Не съм докоснал мръсната. Да. Не, бе, човек. Изчакайте малко. Не. Просто отидох на второто и останах така бързо, без проблем. Не, бе. Това е. И как ме виждам? Вие го с гръб. Какво е това? Бе. Бегам от тебе. Защото си гръм. Най-голямата промяна на света е сега стана.
Не знам, я ви... Не съм виждал толкова промяни от отдавна, бе. Тая игра си спомням, не знам. Аре, нагоре. Фум. Мях. Тука. Разглад. Дай ми. Аре. Дай ми. Къде ми? Бра. Бат. Супер. Аре. Бегам. Бегаме. Бегаме. Скачаме. Ако имам проблем с едно, че нещо не съм минал, просто направя така. Беше това, бе. И защо пръднах, бе? Имам ли франицата тук? Откъде? Откъде, бе? Откъде да ти я намеря? Ама откъде? Сега пак ще се върнем. Аз тя ще просто да дръпна и тази връчка. Просто тя ще да дръпна една скъпана връчка. Давай. Така. Аре, тук. Добре, същите места са. Както виждам, на същите места са. Едно е там. Его. Така. Скок. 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 И така. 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 Така, репър за това, защото е много лесно. Така. И просто падаме. Айде. Така. Бегам. Бегам. Не знам защо събирам парите, ама... Аз ги събирам за кеф. Пачки има навсякъде ли? Уи! Това е лесно. Тука, дай. Тука май кухнята ще бъде. Предлагам. И това е... Вярно. Не бе, човек. И баба може така. Каква та базука, бе? Каква та базука? Та базука е много по-хубава. Вярвала са базука с това. Най-хубавата базука на света премениха играта. И много. Ок. Боя. Сега с моите хубаво, ако заседна тук, знаете какво ще правя. Знаете какво ще правя. Друга игра? Не.
Не бе, когато умра. Така. Готово. Тук. Аре, сега да ми дадеш една дъска. Да, бе. Само една ли... Само две ли тя разполага? Дай. И слагай. Много е променената игра. Изчакайте. Ще го свърша набързо, обещавам. Лесно беше. Лесно е. Да, бе. Яко. Аре. Яко. Яко. Това, бе. Да дам. Изчак. Аз ще помогна за вас това. Изчак. Добре, тук не е повярвам, ти си просто забукатял. Ама буквално си забукатял. Това не е добре. И ми излитаме. Излитаме. Излитаме! Айде сега да видим къде не телепортираха, защото влязох в един портал. Просто влязох в един портал. Сега трябва да минаваме по това. Да се знае, че е хубаво. Дай това. Няма. Бегам, добре. Скок. Тяме нагоре. Цъкаме това. Така и така. Така. Добре. Бегам. Я ме смачкай ме! Смачкаме. Така. Аре де, по-бързо, нямам цял ден, опитвам се прави YouTube. Клип правя, бе, човек. Нямам цял ден, бе, човек. Кой това? Защо не се чува звук? Чакайте малко. Няма промяна. Изобщо. И ще поминаме без звук. Много страшно направо. Нещо. Не бе, и съм... добре. Направо нещо много страшно около. Тук ще излезеш, нали? Смара. Гледай сега. Так бе, той заспал. Сега ще дойдем. Дай ми ключ. Ще спра видеото. Аре бе, чакай, ще му убие то. Изчакай. И готово. Скок. Мисля, че ще бъде тук малко дълго. И както правим нашата работа,
Като не искам да видим да страдате да гледате толкова дълго. Добре. Готово. Сега трябва да бегам на кълчето. 3, 2, 1, бегам. 3, 2, 1, старт. Той не видя. Той не видя. Той не видя. Къде? Окей, добре. Ей го. Шматката. Ей го. Бегай, бегай, бегай. Бегай. Добре. Добре. Сега. Тихо, бе. Добре. Готово. Та ни е последната игра и свършваме. Не знам дали ще ми покажете какво малко толкова. Опитах се колкото мога. Аз игра заради вас, ако. И след това, защото тя разсвършим тази игра след. Защото утре съм на училище и тя раз не спра хубаво и на училище е хубаво. Така че следващото видео може да е на курс. Може. Никой не е казал, че не може, така че може. Така. И можете малко ходите пламчи. Не, ще да умра. Тихо. Тя да го свършим това по най-бързия начин. Тя да сега да се състезаваме тук, тя да го свърши по най-бързи. 3. Айде, какво става? Да бе. Баба може да какво? О, тук. Връм. Така. Бегай бе, идиот. Ще те сгазя ако тярва. Добре, първо място. Скачаме, не. Бегам. О, не, що? Да бе. Брат, исках и двете да ги взема. И пак прекъсване на видеото. Свършваме. Беше дълго да спечеля. Ама дълго. Браба, да ти е, бе. Кажи ми сега как не мога да мина една шибана игра за това. Много време, човек. Това какво тя да правя, че забравих и от успях да направя това. Така. Какво тя да правим? Ти нормален ли си, ба? Ахма! Не ме цели с книжки, ма. Само не това. Ахма! Бегай, ма! Бегай от мене, бе! Бегай, ма! Какво ти става, бе? Бегай от мене! Бегай от мене! И бегай! Няма да му целиш с твоите скапани, мръсни, дълги книги. И не си помисляй, защото умря. Аля, чима, бач. И ми, его. И давай да карам. Давай да си седна. Ето тук. Айде. Пътеките. Аре, как се вкара автобуса, бе, човек? Как се вкара автобуса? 20 минути играя, човек.
Не знам и аз, ама... Боже, толкова много минути игра само заради 2 игри. Втората, която играя, направо беше най-дългото. Но, нямам думи. Колко дълго беше това, бе, човек? Заслужава си. Фой това. Верно. Айде. Фой това. И. Еми. Трябва да го кажем довиждане. Трябва да правя неща за утре. Трябва да уча. Не сега, бе. Трябва да се къпя, да ям, да си мия зъбите. Да спя, ама няма спя още. Ай, чао. Честита нова година.